Тази година започнах работа. Обиколих света. Върнах се завинаги. Смених отбора. Отказах цигарите. Отказах месото. Готвих. Аз пък ядох. Карах 8 вола. Напих се на 7 сватър. Изкачихме върха. Пуснах 20 000 км. Живях на плажа. Подарих GSM на баба. Издадохме албум. Казах неща, които не исках да кажа. Казах неща, които винаги съм искала да кажа. Толкова много неща за споделяне. Една година Вивател. Всички говорят.